Здравейте всички! Като за моето първо видео реших да е за рисуване, защото това е едно от любимите ми занимания. Сега бих ви искала да се абонирате за канала ми, новия ми канал, с камбанка и да направите един мощен лайк в подкрепа, за да може така да качвам много яки видеа. Сега ще ви покажа техника за размазване. Популярна е сред художниците за рисуване на сенки и подобни работи. Ще ви е нужен молив, острилка и ръце. Или с хартия, задължително. Сега ще ви покажа. Пъхате молива така. Не знам как се вижда. Да, ще увелича още малко. Пъхате го така и почвате да острите, буквалния смисъл, върху листа. Острите. След като вече свършихме с остренето, и така в една купчинка го правим, започваме да размазваме с пръст. Малко се цапа, ама нищо. Ще се измие после. Колкото по-силно се натиска, толкова повече по-тъмно е. Колкото по-малко се натиска, ще взема малко и ще прехвърля, толкова по-светло. Ето вижте разликата между това тъмното и това светлото. Много е яко, защото могат да се преливат. Да. И така се прави тази хубава техника. Много е полезна за много художници. За сенки под лица, примерно някакво лице, рисувам го грозно сега. И тук отдолу има сянка. И е много полезно просто. Има и още една техника за размазване, само това да няма да го трия. Между другото, първо ще ви покажа как да нарисувате козина на куче. Много е лесно. Правите така. От различните страни, защото се зацапва. После пак размазвате. Правите го само в една посока. Размазвате. Взимате още графит, размазвате. И окончателно този път размазвате и сте готови. Така няколко пъти. Прилича на козина на куче. Да. Сега ще ви покажа втори метод, за техника размазване. Нарисувате ето така нещо. Ще нарисувам там някакво сърце, чакайте да го направя сърцето. Не, че много добре го нарисувах, ама така, отцветяваме го. Отцветихме нашето горе-долу красиво, кавички, сърце. И сега започваме пак да мажем, ли как се нарича, за пръст. Може и за тампон и такива неща. Забравих да уточня. Има и други техники с размазване за пастели, но тях няма да ги показвам поне тази седмица. Може би другата. И може да ги гледате и друг път. Така, това бях аз за моите техники за размазване. Ето, яко стана. Мога да ви покажа как се рисуват много неща в следващите ми видеа. И мога да направя отделно видео за да покажа какви яки рисунки нарисувах. И абонирайте се, лайкнете видеото. Какво друго да искам то. И благодаря за гледането и за вниманието, което отделихте, за да гледате това видео. Това съм аз. От мен чао. И до следващото видео.